И какво става, хора, аз съм Маро, днес с мен е Флейм и сега ще му направя рекламка на канала. Кажи здрасти на хората, бе. 2 hours later. Така, канал по доста хубав, има 137 абоната. Така, е малко лудо. Хора. И също така прави giveaway на 2 премиум акаунта. Веднага отидете да се запишете за giveaway. Сега ще пусна видеото, за да ви покажа какво трябва да направите. Ей, приятели, аз съм Флейм и днес ще правим giveaway на 2 премиум акаунта. Ще стигне победителя на 200 абоната. Да се запишете. Трябва да лайкнете клипа, да се абонирате за мен. Така, И всъщност ако не се да чули, пишете някакъв коментар отдолу за да се под запишете, клипа, трябва независимо да се какъв е. абонирате за Да него, напишете запис, скайп да или харесате това Steam. видео и да запишете запис, вашия скайп в скайп. коментарите. Сега нека продължим с рекламката. Да, тук къде правихме стрима. Вече правим стрим всяка събота, скоро може да почнем и в неделя. Не се знае. И той има... колко видеоклипа? 10 видеоклипа. Всъщност са 9, объркал съм. Да. Има 9 видеоклипа. Така, първият ми клип е на CSGO. Нали, в този канал. Събота и неделя само да кажа, ще качвам поне по 2-3 клипа. Нещо двойно оцеляване. Та защо Флейм няма да има втори епизод, който заснехме? Защото му се е преебал видеофайла и трябва да заснем нов втори епизод. Та, както ви казах, в следващото ще има линк за канал му. Веднага идвате се абонирате и се записвате за giveaway-ът. Ето го. И да, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Аз бях Арал, с мен беше Флейм и чао!